същия проблем. Отзад. Аз го изтърках горе, бе. Отпред нищо не става. Отпред. Не. Просто опира, а? Или не? Много олеква май, но отпред и не може да... Снима? Да. Ние той тук стъпча. Може и да успее, да? Или не? Чуете нагоре ли искате си качите? Играем се. Колите. Играчка. Има ли път изобщо нагоре? Там има. Обаче едва ли се качите? Не. Това джип ще види зони. Сега и джип ще пробваме след малко. Качи го, бе! Кай му да не така, защото не тук има ръб, сигурно не го и колата ще удари. Къде е то? Ето от под кулата една. Чакай! Кай му да не е такова много оттам да падне. Остане там. Ние само си играем. Имаш рупе тук, внимай. Вие си правите майдан по мама и Ти си го качиш, знаеш. си направиш някой беля, квартира и някъде тук и Няма страшно. Тя загрява, че. Яко 4x4 има обаче. Първо предните превъртат, после задните. Той е отдолу вече. Мъчна история, обаче качи до ден. Да, бе, качи го. Гледай как шпорил, май. Качи съвсем, бе. Как я закопава. Това само си не вириги, ще качи, аз ти казвам. Сега я ще мога да се кача. Той вече го отъпка много. Опасна хондичка. Аз му казах, че ще такова. Придавам си шакам. Ради, ще стане.